Хайде. Я сега аз да спретна едно обращение към нацията, като обещая да продължа твоя път, като суспендирам Конституцията и разтуря Великото Женско събрание. А моля ви се, по-тихо! Моля ви се! И оглавя едно коалиционно правителство на мирния поход и плавния преход. О, царю на всички времена и народи, искам политическо убежище. Стига. Преди малко беше друг. Беше обаче по състояние здоровие. Ага. А ти поради що искаш убежище? Знам 2/3 от една много голяма тайна. Обаче едни сили си мислят, че знам цялата тайна. И сега ме преследват да ме ликвидират. Ясно. Отведете го. Ма как се... После ще му определим статута. Добре. Я да спретнем първия указ. Заглавие. Било каквото било. От днес нататък ще бъде както си беше. И под заглавие да обърнем страницата без да сме я прочели. Акшен! Чакайте ме, кои сте вие? Ние сме пътуващи музиканти. Ние бяхме 40 души, но капахме в първия бой. Като ябълки, сливи и круши, ни обрули животът за стой. И не мили, не драги и клети, не свършаем за дребни пари. И се борим с бруто и нето, за да бъдем с пазара на ти. На Балкана, на морето и къде ли още не, ние сме на всеки километър от Калдения. Ние бяхме 40 души, но капахме първия бой. Ала днес не е време за чувства, днес е време за мое и бой. Чакайте! Ако сте дошли да искате субсидии за изкуството и културата, пари няма и да има. Няма. Нямаме. Значи така, пари нема, действайте. Я стига стари вицове. Хенде. Чакай. Като каза това, Хохта се сети. Да имаш нещо общо с смесена фирма Wilhelm Tell und Arbaleten ООД? Разработка и експлоатация на пещери. Явол. Ей? Хей, гледах и аз офертата. Налагат се някои корекции. Ясен ли съм? И това ти предлагаш на мене, Вилхем Голденбург, защитникът на поробените и страшилище за поробителите. Ама какво това? Някакво дарение ли? Много кисело това дарение, бе. Но това не е за отяждане, а е за отстрелване. Моля. Свикнал съм аз да отстрелвам, а не мен да ме отстрелва. Хайде, кажи нещо за офертата. Ще шпрехеме след като ми предадеш алабин. Значи вие сте оная определена сила,
която го преследвала, защото знаел някаква голяма тайна. Пак той както ми призна, знаел само 2/3 от тая тайна. Колко? 2/3. Колко? 2/3. Ами каква е тази глуха тайфа? Това са моите 40 разбойници. Че не ми излизат 40. Криза, душа, съкръщение, деполитизация, департизация, депреквалификация, деизтичане на мозъци и ятагани. Вече го спретнахме, коктейлчето. Да не се отървете от просперитет. Я, стига си пъти. Знаете ли с кого контактувате в момента? Колко е чистото? Знаем. Как да не знаем? Така ли? Ми като знаете, могат ли да ви фуркнат главичките? Защото я гледай, какво си имам на главата, корона царска. Аз съм само мома. Оферти и инвестиции. Ето ти парлата. Не ми мълчи, не ми мълчи. Снемам вота на доверието и ти свивам стерката. И адски мъчение и компромати ще изтръгна истината. И само истината. Сега, като те отстрелям. Порка мизерия! Не мога да ви гледам! Вместо да изтръгнем човечеството от пороците му, били те екологически или политически, ние затънахме в тях. Къде отиде нашата свещена мисия? Тебе те питам, кажи. Какво ме питаш? Какво да правя? Банка антинари. Вика, 5 дава, 50 получава. И какво се получи? Не, това се получи. Айде, аз поне си запазих потника, ама. Я го виж нашичкия. Гуди! Ченче Джичи ще ми става той маминия. Какво е това? Вестник Нова ера. Много интересен. Ще го налепа и си го чете. Гледай, тук пише... Баста! Космически резил и безобразие. Изхарчихме и последните си командировки и сега какво? Като камък на шия, бедността ми тежи. Като руска ютия, върху мене лежи. Вечно чист съм пред Бога, но не пея от кеф. Стига вече не мога Да живее без лев. Искам да съм от тия, всеки с Мерцедес бял, дето шиткат ракия, някъде пред Кристал. Или там, на Магура, с марки в десния джоб, да ме хващат за ръката маски верни до гроб. Искам да сме самички на испанския бряг. Искам да съм стоичко, с опасен ляв крак. Ох, как искам в момента да съм член на парламента, да ме носят всички на ръце. Щом докопам нещо вкусно, миг да се само разпусна, да си тръгнем с каменно лице. По първи петли да препирам пари, Да прикривам следи и да викам по другите. Сутрин 7 пъти в Турция да ида, 7 пъти с дънки да се връщам, всеки след това да ми завиди.
Като купя, като купя, Кой ще купи? като купя нова къща. Искам и акцизи, данък обороти. Искам да съм частник в някой бизнес блок. Аз да контролирам, друг да ми работи и да се оплаквам, легнал на хълбок. Нека да е лято, само да е лято. Зимата е страшна, без млеко и ток. Как ще се изкара, казва ли ти някой? Царят е далеко, а високо Бог. Казано честно, искам да съм богат. Както върви, да не пукна от глад. Казано честно, нищо не е наред. Аз пък обаче си гледам напред.